тенис Тейлър Фриц води със сет на Тиафо. Sexwell. Не знаеш какво е? Значи не го правиш добре. Sexwell. Знаеш ли какво е това? Нещо сладко и вкусно, нали? Това е Sexwell Honey, медената паста, обогатена с билки и подправки, която ще взриви любовния ви живот. Този продукт е... Според закона за дистанционна продажба, имате право да върнете закупеното в срок от 14 дни. Sexwell. Плейофите в NASCAR достигнаха до решителния кръг на елиминациите, след който ще са ясни всички полуфиналисти. Това ще се реши на едно от най-новите и екстравагантни трасета – овала в Шарлот. В предишните издания на кръстоската между традиционно трасе и овал битките бяха впечатляващи. Поредната е от 21 часа в неделя по Max Sport 1. Hi, my name is Denny Hamlin, and you're watching Max Sport, home of NASCAR in Bulgaria. Фенербахче и Макаби Тел Авив излизат в класически сблъсък в Евролигата. И двата тима са печелили турнира през миналото десетилетие, но последните сезони изпитват трудности. Кой ще направи крачка в правилната посока? Разберете от 21 часа в петък по Max Sport 3.